Там. То бая бързо. Запис на разходката. Мога ли така да го тресне и да се счупи? Не, тате, камъка не може. В това видео. Трябва да ти я гошлайф с... Пази се, Катя, ако рикошира... Бати, в едно видео на Нека да се чува някаква кола. Ниско долу има. Уникално. 1500 метра надморска височина. Не. И след това хвърлил на земята и той се разчепи. Даже леко ми е хладно на гърба. Не се чупи този камък. Колки престани, тате, с това камък. Добре, там го е. Бутни го настрани, да не на пътя. Айде. Айде. Катя, нещо ще кажеш ли за клипчето? За присъствие? Ето го Катето. Коки? Коки? Кажи нещо за присъствие. Не. Коки каза не. Флапи бърд. Чист въздух уникално. Уникално.